Нов протест на фермери и животновъди в центъра на София с искане за повече субсидии от държавата. Шествието започна пред Министерството на земеделието, където техни представители бяха поканени да влязат. Но до разговор не се стигна, тъй като бяха приети не от министъра, а от неговия заместник. След това протестиращите се отправиха към Министерския съвет. Но след като не успяха да се срещнат и с премиера Николай Денков, преустановиха демонстрацията. Протестиращите обявиха, че ще продължат недоволството си по региони, като блокират ключови пътни артерии в страната. Искаме оставката на министър на земеделието, защото този министър не е българин. Ако беше българин, щеше да защити родното производство. В сектор животновътство и земеделие има много сериозни проблеми. Ако не бъдат решени сега в началото на зимата, на пролеча бъде твърде късно. И тогава проблема няма да е на фермерите, ще бъде на цялата ни държава, на всички потребители, защото няма да има българска продукция по магазините. Искаме да ни върнат ставките за преходния период. Иначе продължаваме, докато ни одобрят.